Здравейте и добре дошли в студио Балкан. Днес мой гост е гуру в сферата на храненето и фитнеса, баща на 2 деца, предприемач и създател на стартъпа Health for Wealth. Работил и живял в различни държави, Сами Хосни. Привет, много ми е драго, благодаря за поканата. Много се радвам, че си с нас. Няма как да не те питам за твоя стартъп. Научих малко преди да започнем, но е толкова интересно. Искам и зрителите да разберат повече за него. Стартъпът ни е, който се казва Health for Wealth, името му е, здравето носи едва ли не богатство в живота, е организиран към корпорации или компании, които искат да създадат wellness култура вътре в самата компания или искат да ангажират служителите си с предизвикателства, свързани с, да подобрят цялостния здравен профил на хората вътре в компанията. Създадохме тази платформа, за да може да улесним HR-ите и хората, които се занимават с експириенса на служителите в компанията, да могат да създадат wellness месеца много по-лесно. Като ние предоставяме възможността на компаниите да им изградим ние wellness стратегия, като им дадем възможност да използват нашата платформа, а също така има компании, които изцяло искат да аутсорснат wellness си при нас. Страхотна идея, много впечатляваща. Конкурират ли се вътре? Има ли съревнование? През цялото време всъщност най-силният елемент на нашата платформа е, че има много силна геймификация. Тоест през цялото време ти биваш награден с определен брой точки за здравословни навици, които успяваш да изградиш. Когато направиш над 8000 крачки, получаваш койнове. Когато направиш снимка на храната си и AI анализира снимката и тя получи nutritional точки над 75 и получава също реворд за това. Тоест в момент, в който си имаш храната, AI анализира снимката и казва, твоята храна е здравословна на база на протеиновия и на калорийния профил и ти дава точки. Тези точки в последствие можеш да обмениш за истински награди в шоп частта на нашето приложение. Тоест, когато има геймификация, когато има някакъв игрови елемент и състезателен дух, хората много повече се ангажират с определен вид активност. И отделно ти, като анализирате чинията на човек, той много повече учи за себе си и за това какво е добре да консумира. Точно така, ние за това сме го направили. Всъщност, всяко едно нещо, което правиш в приложението е с цел подобряване на навиците на човека. Колкото по-запознати с нещата, които правиш, толкова по-лесно можеш в последствие да правиш някакви промени в навиците в живота си. Така че това е идеята. Ние да покажем колко крачки прави човека, ние да покажем колко крачки прави той спрямо останалите си колеги, да покажем каква е неговата хранителна стойност на храната, за да може той колкото повече пъти го прави, толкова повече неща научава за себе си, дори подсъзнателно, дори да не се фокусира изцяло върху данните, това нещо става в него. Абсолютно, и след това знае. Като погледне тази чиния, ще си каже, тук ще са по-малко койновете, я да я променя. Много ми харесва. Аз мога ли да се регистрирам, като не съм корпорация? Ние работим в момента само B2B, т.е. свързваме с компанията, която иска да интегрира wellness в културата. Компанията ни плаща за определен брой хора, които да използват приложението и ние тогава създаваме техен спейс вътре в приложението. Примерно Lactima Балкан искат да направят чалендж за хората вътре в компанията. Те казват, не искаме 50 човека да платим. Ние създаваме място, което е само за хората от Lactima Балкан, за да могат те да си правят вътрешни техни предизвикателства, техния си лидерборд. По този начин обединяваме хората в компанията и им даваме допълнителни точки на комуникация, освен на работа. И теми за разговор отвъд работата им, което пък е личностното им развитие и това как се чувстват, което е страхотно. А освен в България, развивате ли се някъде други? Имаме клиенти в момента и в Лондон, в Англия, но в българските компании, с които работим, са големи международни компании. Като целта ни е в последствие, както работим с офисите им тук в България, така и да преминем в другите им офиси. Пожелавам ви да Много се развиете благодаря. още много, защото идеята е чудесна. Идеята е всъщност да, ангажирайки хората и подобрявайки техните здравословни навици, да повишим продуктивността им на работното място. Защото един човек, когато е по-здравословен, когато обръща повече внимание на себе си, той става и много по-продуктивен. Абсолютно. Тъй като байпродукт или вторичен продукт, компанията получава един по-добре ангажиран и по-добре работещ човек. Уникално.
Много се радвам, че ни разказа. Дай да си поговорим малко сега за това, което се е случило в годините, когато си помагал на хората да изваят телата си, да станат по-здрави, защото все пак здрави отвътре, красиви отвън. Какво си мислиш за млечните продукти? За или против консумацията си? Отговорът е зависи. Добре. Зависи кои млечни продукти. Гамата е много широка. Тук може да влезем в посока прясно мляко, кисело мляко, сирена, различни такъв. Какви консумираш ти? Аз, когато консумирам млечни продукти, предимно консумирам кисело мляко. Като мен. Заради пробиотичния му профил и заради това, че захарта от прясното мляко в процеса на ферментация се абсорбира и има много по-висок протеинов профил на база на калориите, които предоставя млякото. Тоест, ако спортуваме, киселото мляко със сигурност е част от менюто ни. Точно така. И също така съм забелязал, че за мен самия, киселото мляко много по-добре ми се отразява на стомаха, отколкото прясното. Защото преди да започнем да даваме каквито и да е съвети или човек да иска да се припознае в някои от нещата, които сега ще кажем, всеки трябва да анализира как определена храна му влияе. Както добре е познатата история, че всеки трябва да яде по една салата или по 2 салати на ден, за да бъде здравословен. Има хора, които не се справят добре с храносмилането на такъв тип зеленолистни храни, така че ако ти се подува корем, ако не се чувстваш добре при приема на определена храна, проблема е в това, че ти не се справяш с нея добре, така че може да трябва да се махнеш от менюто. Mm-hmm. Ако пък определена храна, която ти казват, примерно, някой каже, прясното мляко не е хубаво, но те не ти влияе по негативен начин, това означава, че ти се справяш добре с храносмилането на млякото. Имаш добри ензими в стомаха, които да се справят с тази конкретна храна. Така че преди да започнете да си вадите изводи, обърнете внимание на това как вие се справяте с определената храна. Много е важно, а не точно както казваш, да слушаме съвети, да гледаме в Инстаграм, да копираме риловете. Някой си направил това, пък реално да не работи за нас. А като консумираш кисело мляко, добавяш ли нещо към него, ядки, плодове или го ядеш ето така, директно? Консумирам киселото мляко, готин въпрос, като добавям протеин на прах в него. Това ще да те питам за протеина. Я кажи сега. Тъй като, киселото мляко има по-висок протеинов профил от прясното, на база калории, които предоставя. Аз като активно спортуващ човек и като всеки един атлет, който активно спортуваш, може би нуждите ни за протеини са малко по-високи, отколкото нормален човек. Тоест, нормален човек, наричам този, който не е активно спортуващ, при него може да е достатъчно да приеме протеина от киселото мляко, за едно хранене, но при активните спортисти има нужда от малко по-висок протеинов прием, затова аз добавям една доза протеин, като дозата протеин включително и прави млякото по-сладко. Примерно вкус на ванилия, вкус на шоколад, без да добавя изключително много калории. И нищо друго не слагаш, това е. Много зависи. Обичам боровинки, обичам малини, като плодовете, които никой не ме разочароват. Докато ягоди също обичам, но 99% 9 от случаите ягодите не са вкусни. Това е една от причините да избягвам този тип неща. Ядки слагах преди, но и ядки вече не слагам толкова много, тъй като лични причини влизат ми много между зъбите, после голямо смукане правене. Усмивка и много храна по тях. Затова кисело мляко с някакъв тип боровинки или малини. А дечицата консумират ли млечни продукти? Да, Тарек много обича кисело мляко и много обича айрян и тартор. Като казвам много обича, наистина много обича айрян. При мен е малкия, само кисело мляко може да яде, сутрин, и вечер. Аз вече се чудя, но вчера се успокоих, тъй като имах гости, с които си говорих за детското здраве, че всъщност те си набавят така протеин и въпреки, че не обича да яде, да консумира месо, поне хапва достатъчно кисело мляко, да съм все пак спокойна, че от някъде си го набавя. Да. А какво мислиш, какви протеини съветваш всъщност да приемат хората, с които си работил? Ако са на прах, например, какъв протеин да си купя? Отново много зависи. Винаги ще започвам с Няма, така зависи, ще започваме, да. Защото от своята камбанария гледайки, в годините съм приемал много различни видове протеин и стартирайки от суроватъчен протеин, каза, че прясното мляко не го храносмилам добре, аз съм от тази част от хората, които имат по-малък толеранс спрямо лактозата и ми подува корема, ставаме много газове. И затова приемам протеин изолат, който има
протеин изолат приемам аз. Така. И то на две определени фирми, които на мен забелязвам, че нали, стомахът ми не реагира лошо спрямо тях, не образувам газове. Докато казвам, че зависи, защото имам клиенти, с които съм работил в годините, които са приемали различните видове протеини и при всеки един от тях различен тип протеин им влияе по позитивен начин. Така че всеки човек трябва, ако има възможността, да открие правилен за него протеин, който не му се дава газове, не му се дава усещане за тежест. Всичко е експеримент. Реално, Абсолютно, когато да. човек е осъзнат и усеща тялото си, той няма как да сгреши, тъй като той вижда резултатите и това как се чувства и как изглежда. Важно нещо, каза, да усеща и да познава тялото си, защото има една тенденция на повечето хора, с които съм имал възможността да комуникирам посока хранене и фитнес, винаги тръгват се, но аз тук трябва да сваля едни килограми, а по-скоро може би първото нещо, което трябва да направиш е да изчистиш стаята, в която искаш да направиш някакви промени в нея, да елиминираш храни, които по някакъв начин могат да ти влияят негативно на целият процес на качване, без значение сваляне на килограми или цялостно подобряване на здравното състояние и тогава вече да мислиш какво да променяш. Нали? Да. Кои са нещата, които в момента ти пречат, премахни ги тях и тогава започва да добавяш някакви неща. Защото има хора с тотално изкривени разбирания спрямо здравословния начин на живот, нали? Нямат правилната преценка, коя храна в момента, която приемат в живота им ги кара да се чувстват зле, защото те не са се чувствали добре от много години. Нали? Те не знаят колко са изморени, защото никога не са били неизморени. Точно така и между другото наблюдавам, в близкото ми обкръжение имам приятелки, които след раждане искат да отслабнат. Буквално една салата на ден хапваше една от приятелките ми и качваше. Тялото й беше в тотален режим такъв да оцелее. И аз си казах, това ти трябва да се храниш разнообразно, да си промениш цялата нагласа. Между другото си я промени и в момента изглежда перфектно. Започна да се храни много по-пълноценно, сутрин си хапва закуска. Преди с много малко храна ефектът беше точно обратния. Да си поговорим малко за веганите, които са изключили млечните продукти. При тях наблюдавал ли си по-бавно покачване на мускулна маса или няма такава тенденция? Разбира се, че има тенденция за по-бавно качване на мускулна маса. Първо, аз бях веган повече от... Направих се експеримент, тъй като с годините съм работил с много различен тип клиенти. И когато живеех в Канада, това беше 2018 година, преди 6 години. Активно, тогава може би беше най-големия бум, поне според моите разбирания, на веганството и на веганизма, специално в тази част на света, в Щатите и в Канада. Много хора свързаха с мен, искаха да им направя хранителен режим за вегани, нали, за вегетарианци. И аз знаех какво трябва да направя по учебник. Тоест, by the book, знам, нали, че трябва да имат определен протеинов профил, нали, как да се набавят протеин от храни, които са изцяло от растителен происход, но никога не бях консумирал такъв тип диета и си казах, както винаги, ще вляза в обувките на хората, с които работя, за да мога да усетя през какво преминават. И през пример всъщност да помагаш, което е... Не само през пример, по-скоро тогава го правих с цел да разбера повече. Добре. Цяло curiosity, цяло любопитство през какво минават тези хора, защото много хора могат да критикуват веганизма, могат да дават своята гледна точка, но без да си го пробвал, не мисля, че е редно без да имаш някакъв опит с нещо, не мисля, че е редно да коментираш по такъв краен начин. Станах веган и станах изключително заклет веган. Рязко потънах в едни среди. Веганство не е само стил на хранене, то е начин на живот, начин на светоразбиране. Влизаш в едни такива комюнитита с хора, които изключително много подкрепят това, което правиш. И влязах в един кръговрат, в който в един момент публикувах храната, която консумирам. Споделях с хората, че съм веган на този етап от живота си, но когато си на този етап от живота си нещо, не е ясно колко дълго време ще продължиш. Не е ясно дали от сега нататък няма да си такъв. Не е ясно дали това е момента, в който ти променяш своята идентичност, своето разбиране на света, дали се открие твоето нещо. Станах много странен. Един от тези странни хора, които казах на моя съквартирант, с който живеех тогава, Стив в Канада. Примерно той справи някакви яйца или пилешко и аз му казвам, ти ще ядеш това умряло пиле, само да се нахраниш. Ужасен станах. Но въпреки това, експеримента ми с веганство беше изцяло вързан с конкретен прием на протеин, конкретен прием на калории, защото тогава тренирах по 2 пъти на ден, изключително много силово тренирах и целта ми беше да поддържам и да качвам мускулна маса, само единствено с храни с растителен происход.
И ми беше много трудно. Тоест, в един момент, когато разбереш, че трябва да консумираш изключително много бобови растения, изключително много салати, изключително много броколи, ориз, за да може да си фастъчено масло, за да може да се набавяш калориите. Специално аз тогава бях на над 3500 калории на ден, а 3500 калории на ден само от храна от растителен произход е изключително голям обем храна. Аз през цялото време се храних. Значи аз нон-стоп дъвчих нещо. Ме болеше челюстта. Това ям някакви нудли. По едно време само и само да си набавя високите калории, защото аз бях изморен. Когато не приемаш достатъчно енергия на база на това, което изразходваш, си изморен. Абсолютно. Мен през цялото време се спеше. И ми се спеше също, защото през цялото време храносмилах. И приемах тост, такава филийка хляб, изключително много фастъчено масло отгоре, за да качвам калориите, и peanut butter jelly в щатите е много популярно. Фастъчено масло и такова някакво сладко слагах отгоре. Ставам сутрин. Овесени ядки с 2 дози протеин, с гореща вода, с някакво сладко вътре, разбърквах и го ядох. Като казвам, че ставам сутрин, тогава ставах в 4:30. 4:30, 5:30 беше първата тренировка. След това се прибирах, ям, тренирах други хора, спа, ям, тренирам други хора, тренирам себе си и така през цялото време, докато в един момент не си дадох сметка, че този начин на живот много ми тежи, не съответства на целите, които съм си поставил да качвам килограми, и успях да изляза от този кръговрат. Как излезе? Какво хапна? Какво беше първото нещо, което си хапна? Огромен тибон кървав стек. Точно това си представих, че Кейк се казваше ресторанта, защото моя тогава усетих изключително силното желание да консумирам яйца. Тоест, ти си правиш всеки ден яйца, мен толкова много ми се ядоха яйца, но тази идентичност, която бях приел за себе си, не беше съгласна с това мое желание. Та в един момент аз реших да се пречупя и да се доверя на вътрешния ми инстинкт за това какво искам да приемам, а не на това какво някой е казал, че аз трябва да приемам, и цялото комьюнити, което бях сгрил покрай себе си, които бяха супер. Веган комьюнитито беше тогава много силно, всички ме подкрепяха, много последователи дойдоха до там, много позитивни коментари, а като цяло, като влезеш в една ниша, нишово можеш да ангажираш много хора с съдържанието. И аз казах, сега ако направя това, ще предам хората, които са вярвали сега в мен. В един момент правих нещо заради хората, не заради себе си, заради съдържанието, което правих. Много хора го правят и си казах, че няма. Ще бъда човек, който искам да бъда, който искаш, ме хареса. И помня, че Стив тогава ми каза, бро, ако тази вечер ти предлагам да те заведа, да ходим да ядем стек, изцяло on me, в един от най-яките ресторанти в даунтаун в Торонто. И аз само това чаках. Той направо те подтикнал. Окей. Отидохме, имам снимка как седя с нож и вилица над огромния стек, разкървавен в чинията ми. В момента, в който го изядох този стек, усетих как мускулатурата започва да се изпомпва, докато се храним, се изпомпваше с кръв. Колкото и да се тренираш, когато не приемаш, аз когато не приемах толкова високо качествен протеин, колкото е животинския протеин, мускулатурата ми просто не беше агресивна, не беше това, което е в момента. Следващия ден се събудих, 6 яйца, някакви кашкавали в омлета, и тогава започнах да се чувствам много по-добре и си осъзнах, че е нещо, което отдавна ми се беше Виждам щастието в очите ти от началото до края на този защото веганизма и веганското хранене е обвързано с изключително голям прием на храна. И за да го правиш по правилния начин, за да можеш да се набавяш комплексния протеин, защото протеина е съставен от аминокиселини, за да може твоето тяло да се набави всичките протеини, да създаде всички протеини, които са му нужни, той има нужда от набор от 13 есенциални аминокиселини. В растителните протеини, когато ги ядем в изолация, т.е. да речем, че ядем само боб или само грах. Този грах съдържа хипотетично само 9 от 13 есенциални аминокиселини. Ориза съдържа само примерно 5 от тези 13 есенциални аминокиселини. Ти трябва да ги миксираш. Този растителен протеин с този растителен протеин, за да си набавиш пълната гама от аминокиселини, които са нужни на тялото. Но дали пък те са толкова bio-available или биоусвоими от тялото? Ти даваш една храна на тялото, но до каква степен то може да я разгради? Колко енергия изразходва тялото ти, за да обработи определена храна? При растителните храни,
тялото изразходва изключително много енергия, за да може да ги разбие на съставните им части. И в един момент приемаш 10, получаваш 5. Докато при другите храни приемаш 10, получаваш 8. И а ти много си се старал да комбинираш. Представям си, че всичко е било много добре изчислено, обаче това е изключително много работа, допълнителна и стрес. Когато го правиш с цел експеримент, мисля, че е нормална част от цялото нещо да ти бъде в работата. Веганството не е само салати. Хората, които не обръщат внимание на висока протеинов прием, започват да изглеждат бледи, слаби, немощни, не са готови да посрещнат стреса на живота. Това бях аз. Да, просто не го правих като те веганството. При мен си беше яко въглехидрати, никакви протеини. Сега вече си давам сметка, тогава съм била на 20 и си казах, много готино, с тия млечни продукти. Пак, беше популярно в чужбина и аз съм живяла там. После и в Дания пробвах и къде ли не, обаче не се чувствах добре. Определено. В началото, може би, ми дойде повече енергия, чувствах се по-чиста, но много бързо това се промени и всъщност тази липса на енергия, постоянно да ядеш нещо сладко, форми или нещо, просто не беше много добре за тялото ми. Определено. А подуваше ли те тази страшно храна? Много подуваш. Страшно, аз през цялото време бях с газове. И някакси корема се подува, колкото и да искаш да е изчистен, да има така преса, изведнъж се усеща едно подуване, което дори визуално се вижда. Това не. Не, при теб не? Не, при мен не. Имайки предвид, че аз съм много активно спортуващ силово за времето атлет, бях в перфектна форма, но просто не се чувствах добре. Да. Сега виждам, че това е правилният избор на лайфстайл, да си хапаш месо и млечни продукти. А какви други грешки наблюдаваш при хората, с които си работил? Когато говорим за тренировки, за хранителни режими, има ли нещо, което пак си така открил като тенденция? Да наблягат повече на протеини, пък да забравят за въглехидратите. Нали се сещаш как много често тези кето диети стават така основни в живота на много и мъже и жени? При хората, с които съм работил в годините, ние работим под различна методология, различен стил съм подбрал аз за своя тип коучинг. Моята идея никога не е била да започна да работя с един човек и да работим 5 години с него. Идеята ми винаги е била да започнем да работим в рамките на 3 месеца, аз да му дам инструментите, да го въоръжа съзнанията, с които той после да ми пусне ръката и да продължи сам в живота си, да може да прави своите избори на база на целите, които се е поставил, на база на това, което има пред него в момента. И да може и да предава знанието на там. Ще стане баща, майка един ден, или пък вече са баща и майка, за да могат да помогнат на семейството си, да не са егоисти изцяло концентрирани върху своите собствени цели. Винаги сме движили в посока предаване на знанията постепенно, изграждане на основа на знания, оттам нататък надграждане на знанията, за да може да прави реално един диетолог ще изготви някакъв хранителен режим на база на твоите цели и на база на своите знания. Аз ако мога да предам своите знания, тези 80%, от които ти имаш нужда, и да ти спестя тези 20%, от които ти нямаш нужда да си постигнеш целите, на база на Парето, принципа на Парето, че 80% от резултатите се постигат с 20% от усилията и останалите 80%, които аз наричам хранителен режим, водят до едва 20% от резултатите, които не са толкова забележими от хората. Но пък оказват много голямо негативно влияние върху начина на живота. Тоест, за мен хранителният режим е неправилният подход за постигане на цели в живота на един така ангажиран и натоварен човек, защото ти слагаш себе си в едни изключително конкретни граници, които не ти дават възможността да стъпиш вляво или вдясно. Хранителният режим е предпоставка ти да сбъркаш. Да, между другото си хранителният режим ти дава възможността ти да стъпиш на криво и започва един друг психологически процес, в който ти започваш да обвиняваш себе си, че ти си точно така, че ти си провал, че ти не си направил правилното нещо, че ти си объркал нещата, ти е трябвало да дадеш това, си ял това. Днеска е имал рожден ден на сина ти си взял едно парче торта, той извън хранителният ти режим, целият ден отива по дяволите и влизаш в един порочен кръг, който е причината много хора да избягват диетите, защото диетата е една така кутия, в която ти трябва да стоиш през цялото време. Хората сме социални същества, ние всичко правим около масата.
големите решения се имат покрай масата, празниците са покрай масата, семейства се събират покрай масата и ти не можеш да ангажираш майка си и баба си да ти готвят специално за теб по твоя хранителен режим. Не можеш да убедиш нали, баба ти, че нейната мусака е вкусна, обаче ти просто си на диета. Нали, някои неща са много по-важни от това ти да стоиш в тази кутия. Затова въоръжаваме човек съзнанието, които ние имаме и му казваме, примерно, твоят хранителен режим, тази сьомга с ориз, която имаш примерно за обяд, всъщност аз съм избрал на база на нейния протеинов профил. Тоест, сьомгата има такъв протеинов профил на 200 грама. Ти можеш да се набавиш тези 200 грама протеини, тези калории от още много различни храни. Но да речем, че дори надскочиш 2 пъти калорийния си прием на това хранене. Може просто да пропуснеш следващото хранене. Или може да след 3 дни да направиш един по-дълъг поход и да компенсираш за приема на тези калории. Или пък може просто да изядеш това парче пица или този дюнер, и ако ти е вкусен, можеш да изядеш още един дюнер и от утре да се върнеш обратно към нормалния си начин на хранене. Не е нужно да бъдеш изключително краен. Не е нужно да си краен в решението. Да, защото един път са ми изготвили режим и искам да ти кажа, че на втория ден се отказах, защото къде ще ходя да търся сега точно тази плъшка, паржола или там каквото е било тогава. И осъзнах в годините, че е много по-добре, когато седна на една маса, да направя правилния избор и да си комбинирам храната, така че да си приема всички нутриенти, от които имам нужда, отколкото да се чудя как точно тази рецепта да си я репликирам, когато съм на снимки, например. Невъзможно е. Много ми хареса този съвет и се надявам повечето ни зрители да го чуят и да последват това, което каза. Да, всъщност те трябва да научат основите на храненето. Което за жалост не ни учат в училище. Да почнат от това какво е енергиен баланс в тялото, т.е. какво представляват калориите, как храната може да бъде преведена на езика на калориите, кои храни имат висок протеинов профил, висок въглехидратен, високо мазнинен, какви са техните цели, да осъзнаят дали искат да качват килограми, да свалят килограми, колко често тренират и на база на тази информация, която може би ще им отнеме, ако се концентрират всеки ден или примерно веднъж седмица да го правят, ще им отнеме около 4, 5, 6 седмици, веднъж седмично да задълбават в тази тема, но след това ти цял живот ще гледаш на храната по друг начин. Няма да се притесняваш от паничката или от поничката или от каквото и да е, ти просто ще го виждаш и ще кажеш, това също не е толкова лошо. Понеже тук една бременна жена стои пред теб, сподели ми, Мила, как се хранеше докато беше бременна? Мила, докато беше бременна, в интерес на истината приемаше много кисело мляко. Значи нейната диета беше ставана сутрин, в първия триместър поне, много ставаше лошо, ако не закусваше. Така че тя ставаше, ядеше кисело мляко с овесени ядки. Дори всеки път, когато съм в магазина, тя купуваше кисело мляко и презареждаше магазина. Аз казвам, нали вкъщи има кисело мляко? Тя не, няма. Да има. Взимаме 3, вкъщи има 4, но после едни ряни, едно чудо. А пък за вечеря сърми с кисело мляко. Без значение, дали е Коледа, дали е който и ден от, който е, нали, месец от годината да сме, нали, тъй като първата бременност сърми с кисело мляко. Втората бременност сърми с кисело мляко. Пак едно и също. Да. И това беше нейният начин да оцелява, нали, да се набавя калориите. И аз също така много държах да подготвям храни, които са богати на протеин. Правих едни високопротеинови палачинки с банан и винаги носих така на работа, за да може да се набавя достатъчно много протеин. Кажи ми сега какво си хапаш в рамките на един ден? Как се храниш ти? Храня се изключително неразнообразно, за шок на всички. Приемам да речем 10 различни храни през целия месец, като аз варирам основно между яйца, моцарела, кисело мляко, много месо ям, т.е. червено месо, повече стекове, по-малко пилешко, даже почти не консумирам пилешко месо и много паста. Много паста. Вече ям много паста. Тъй като не се храня в първата част на деня, т.е. не закусвам, много рядко обядвам, понякога правя по едно или максимум едно малко, едно голямо хранене на ден, като второто ми хранене, което е вечер, е след като приспим децата, примерно около 9 часа, нали, такива неща до 6 часа трябва да се храниш. В 9 часа изяждам изключително голямо количество паста, добавям и протеин, нали, източник на протеин в храненето и не качвам килограми, не се омазнявам, защото
калорийният прием на тази паста, без значение колко ми е голяма пастата, не надхвърля моите енергийни нужди за деня. И тъй като не закусвам сутрин, а повечето пъти тренирам сутрин, хората ме питат, ама как имаш енергия за тренировка? Когато в 9:30 изядеш огромна чиния с паста, не казвам две големи, казвам една огромна, не всеки да си го представя. Следващия ден мускулите ти са заредени с гликоген, т.е. докато спиш, тялото ти обработва въглехидратите и ти зарежда мускула с гликоген, така че следващия ден няма нужда да закусвам сутрин, аз вече съм подготвен за тренировката. Пия много кафе, но не мисля, че това е нещо, пак казвам, което е подходящо за всеки. Просто съм открил, че това е нещо, което ме кара да съм добре. Когато не консумирам храна през деня, мозъка ми работи много по-добре, т.е. тъй като аз съм когнитивен атлет, работя върху изграждането на бизнес, комуникирам страшно много хора, имейли, през цялото време мозък е нещо, което най-много използвам през деня, така че разчитам на него изцяло и мозък ми функционира добре, когато не съм консумирал храна. Ако си представям, че кръвта ми в тялото е 10 единици, в момента, който не съм ял нищо, мога да разчитам, че примерно 10 до 10 от тези единици кръв ще циркулират през мозъка, минават през дробовете, окисляват и я пращат в мозъка. В момента, в който консумирам храна, за процеса на храносмилане, кръвта слиза долу, започвам да се чувствам изморен, отпаднал, не до там, концентриран. Затова, така, може би съм избрал този тип хранене за себе си. Наистина се припознах в това. Също вечерям паста много често. Добавям протеин от години, започнах, защото преди не го правих, както ти споделих. И много ми се чудят всички, даже има жени, които са ми завиждали в годините, ама как така не качваш. Просто аз съм си открила моя режим, който си е правилен за мен и тялото ми се чувства добре. Така че първо много се радвам, че сподели, че консумираш въглехидрати, защото хората се страхуват да го правят и затова станаха популярни кето режимите. Ето има как да консумираме въглехидрати и да изглеждаме добре. Въглехидратите са най-вкусното нещо покрай нас. Кажи ми, назови ми една храна около нас, която е вкусна и не е въглехидрат. Няма така. Пържени картоф, паста, пица. Все хубави неща. Да, така че ето. Спокойно, хора, яжте въглехидрати. И не забравяйте за протеините, разбира се. Много ти благодаря, че ни беше на гости. Страхотен разговор. А вие не забравяйте да се абонирате за нашия канал. До скоро!